Давай, давай! Пустава. Очи на следващия. Хайде, Василий, давай! Ето като човека рече да спочине малко. Спря се. Сега идва и другия отдолу и ще стане оле-мале. Ето тук малко Серджи от Енина има. Насядали мутки тук, гошовци, патовци. Какво става въпрос на нагоре? 6 човека дърпат мотора. Давай, давай, Галабине! Бачкаш ли, бе? Аз съм решил бак. Ето Галабин го иззапва на него. Да се върна камъни, мерена. Няма захъпване. Остави ми якито. Атка. Замерзат камъни.